Преди да започнем с днешният епизод на Педобер, имам едни лоши новини и те са, че най-добрите моменти не съм ги снимал. Не знам защо, но записът не е бил пуснат. Радвам се, че все пак има епизод. Вие ако желаете още гари сме от Педобер, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Най-ме ти отначе намерих сервера и цъкнах грешното нещо. Как? Бате, аз трябва да се подстрижа скоро. Ураснал ли си? Какво? Ураснал ли си като храст? Наближавам към храст, но не още. Да. Искам да те видя, Сладур. Абе, пич, не е толкова зле, просто така, че до една-две седмици ще стане зле. Йолка е педо! Айде да заредим! Бата, то, запри ми компютъра ли? Какво става? Направили са бутон за first person, не знам дали преди го имаше. Ей, не успях да се кача. Айде, удари ме! За малко. А то май ми заби. Трябва да изчакаш. Не, то ми е забил, отворил ми се... Shift на Steam. Готово, горе съм. Ето я Йолка. Всичко заби, браво. Аз имам... Бах ти гадите крака, човек. А! Забравих, че в тази картина може да се влиза. Здравей! Уникално! Компютър! О, не. Йолка тръгна зад мен. А бавка ли в момента? Чакай, какво става? Оле, то са две педота, бе. Не е било само едно. Аз ще направя 15 рунда, докато монстъра влезе. Компютъра ми заби. Супер, той е умрял като на кумира. Заби най-накрая. И краш на всичко. Ето го, той идва. Ето го, той идва. Човек ми, то няма много живи. Има 12 човека или трябва да са 13 с теб. Соник, здравей, брато. Бяга от тука, че... Дроп! Дропни си красна лицата умря на земята. Джене го, бе, мизерника го уби, отива за дропа. Не, то почва стоя да влезна без проблеми. То май само аз останах жив. А, не. И още двама виждам. Ще опитам да взема дропа. Умря. Еми... Казва се на здраве. На здраве. Останахме само двама наистина, май. Само двама сме. Първото брани дропа. Да се опитам да ходя да го взема бързо. Пате, той е оставил само 1000 точки. Ах ти мизерника. Плюп. Трябва да се скрия някъде. Патрейшън съм. Колко секунди остават? Една минута. Да, една минута. Ми разхождам се. А, да, ти си това черното. Като хлебарка си. Проблем? Има ли други живи? Има. А, добре. Един на дърво и другото си ти сам. Двама сме. Да, двама сте и ще умрете и двамата заедно. Няма. Ще оцелея. Освен ако не ме изненада другото педо някъде отзад. Аз мога да те изненадам, ако искаш. Добре. Ще внимавам аз. Много правилно ще направиш. А, те са две педота ли, бе? Да, аз мисля, че спечелихме без проблем. Не сме ли твърде малко, за да има две педота? Еми... Леле, то го смазаха. О, другия го слапва, защото явно на някакво място, дето не мога да се качат. Или не знам. Вече направиш гравитация бонуса перманентен да е, нали? Не трябва ли го купвам всеки рунд? А, да. Ааа, забелязах нещо обаче. Ако спринтираш във въздуха... Ето как мога да пестиш стамина! Човек, засилваш се и пускаш шифта, защото ако държиш шифта във въздуха, пак ти сваля от стамината. А ти реално пак си скачаш по същия начин. Да, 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 забелязах го, прав си. Да, сега го правя и е по-бързо, май и самото движение. Да, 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 да. Еми, намерихме малък чит, как да пестим стамина. Е, това не мисля, че е чит, мисля, че просто е... Е, дадено... Аз не го знаех. Просто, че си удължиш агонията от смъртта преди да те хвани.
Аз чакам да намеря следващия дроп. Те, нали, винаги има поне по два дропа на кратата или... Да, трябва скоро да дойде единия. Ще бъде или ето тук, където сме ние, или там на стадиончето, да, където да, преди да, падна. Да, да, тук. Дано те убие, дано. Айде, мистър Хеликоптер! Монстъре, стой малко. Какво? Стой. Стой, бе! Плосък си от дъска за рязане, брат. Чакай, че ми каза, аз да стоя тогава. Да те огледам! Добре, оглеждай. А, защото съм женско ли, бе? Не, оф! Аз ти казах нещо, ма няма да има дроп. Свърши мапа. Наистина. Еми, Джеронимо в синята кола. Уи, нищо не стана. Ето го! Няма да има. Бързо, бързо, мистър Хеликоптер! Дър-дър-дър-дър-дър-дър-дър! Свърши рунда. Свърши. Брат, тия трябва да си нагласа троповете като хората. Какво е това? Чай да видим. Ще те убие ли? Пусти го да те пипне. Ако чуваш сам да... Пусти го да ме пипне, за да умра просто и да видиш ти. Еми да! Аха. Ако чуваш саунда... Значи е той. Ето това. Да, ето това ливалото. С ливалото има е педо. Аз ще се опитам да го бейтвам. Аре, чакай! Аз ще се опитам да се кача на най-високата точка, ето тук. Ама защо не идва за мен? Ей! А, то сигурно ще стане без проблем. Да. А, тука. Боц. Но той се е харесал тази и не иска друг да пипне. Видях го, отивам да си играя с него. Здравей! Здравей! Здрави ме, не знам. Да, настигате за тебе. Ау-ау-ау-ау! Да, той е просто по-бързо. А, той умря! Той умря. Спъра се, брат! Аз мисля да отида първо... Пак Йолка е педо! Таз Йолка, ко направи, бе? Защо аз не съм? И ние ще сме спокойно, не се притесняй. На този мап просто... Много искам да съм. Така. Айде, яме дехото умря. Ямете, майка ти! А, умря ли и ти? Не, провалих си скока. Какво има тук горе? А! Монстър е молата, черпа една халба бира. Не ми пей, чмъхни малко да се концентрирам! А ти до там ли ще не мога? Знаеш, че съм мега зле на педото. Гуси! Здравей, гуси! Ка? Това Йолка ли? Това Йолка! Здравей, Йолке! Той тя иска да скачи тука. А, аз се сетих как... Аз съм ето тука, Васе, къде си ти? Чакай. Бате, аз се качих на това. Къде си, бе? Това ти ли си? Не. Аз съм, ами ако... Гледнеш към кулата от някоя от страните, ще ме видиш. Аз съм на една от страните на кулата. Сега се чуда дали е разумно да падна ето там долу. Чакай. На фенера. Не мога да ти взема биричка да ти подам през прозореца. И виждаш ли ме? Пич, погледни! Мале човек, стресна, не! Аз от половин час седа тука! Поглеждам над мене и гледам някакъв рандом на прозореца. От половин час вися тук. Мога, разбира се. Сериозно ли? Да. Падам тука, значи. Ей, тука намерих едно гот място. Така. Въпросът ми е от тука дали могат да стигнат до мен. Вас е скочи отгоре. Да. Скочи отгоре, долу скочи, най-долу. Ама къде си? Аз искам да разбера как скачва на под тавана. Под теб. А, здравей. Дай ми 100 точки, играта. Дай на мене. И искам да видиш дали можеш отдолу да скочиш на моята пръчка. Да скоча на твоята пръчка, не знаех, че си мъжко, бе. Да, отдолу, тераската. Не. Значи трябва аз да скачам. Това не е много добро място, мисля да се махам. Идвам с теб. Дроп, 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 бързо, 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 моля се пъти долу, пъти долу, пъти долу, пъти долу, пъти долу. Не, горе, горе, качи се горе. Горе. Бързо! Ама айде да съм първи. Да вземем 50 на 50. О, но, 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 не, ма... Къде, как? О, не. Как ставаше това, бе? Май не става. Става, става. Ма не помня как беше. А! Йолка! Бягай! Дължах го! Бегай! Аз се махам от тук, майната му на дропа. Ето го! Как дойде тук също? Абе, от външната страна май беше, бе!
Не, аз погледнах от външната, няма от външната нищо. Той... Той лев, да. Телепорт ли има? Отказа се! А, ти отнася, защото не може да хване нищо добре. Тъжно, тъжно. Ми... Искаш ли да отидем да разгадаем как се прави... катерането? Аз това мисля да направя. Давай, давай да видим как да се качим до там. Ама то ще почне лунда, човек. Е, поне да ме беше спал много по-близо. Може да избягаме и по тунелите, по принцип. Да. Добре, това е хубаво да го знам. Ими... Добре, перото май не ме гледа. Идвам. Няма значение дали те гледа, важното е да не те подуши. Не, не, не. Знаеш какво? Всъщност, може би от вътрешната страна, ако се кача. Yeah. Не става от вътрешната, не става и от външната, бла. Може би трябва ето от тук така. Или пък не, може би е невъзможно. Не, мале стреса ме топич. Абе, от външната страна реално можеш да го цъкнеш. В смисъл, ти само трябва да го цъкнеш. А, трябва да отидеш отвънка и да натиснеш върху него. Май, май. Друг начин не виждам. Не, това е най-вероятно. Педото е в едната кола, другото е върху другата. Не, тук май няма начин да се качиш, ако не си сложиш някакво долу. А го чух. Искаш ли да скочим на един от варелите долу? И ще умреш, защото ще се хлъзнеш. Намерих си. Нищо не намерих, малко. Аз отивам да се... Сещам се за едно нещо. Отивам да го троля. Как ми четеш мислите обаче? Така. А, здравей. Хеликоптер! Къде? Пате, мисля, не, той... че ще се плъзне. Ще се плъзне. Няма да се плъзне, измамник. Плъзна се на... Къде се плъзна обаче? Аз знам къде се е плъзнал, няма да ти кажа. Бате, паднах. Дано паднеш, ето го. Падна, нали? И аз паднах преди. Всичко. Как бе? А, не взех две неща, взех дете най-хуй. О, имаше скин! Да, аз взех скина. Аз го взех! Не, аз го взех. А, ти си взел шапка! Аз имам скин. Това не е шапка, какво е това? Не знам, но... Това е могу скин, май. Ето. Да, аз съм могу с човече. Дали бе, я ела на кулата. Мога да се сменя цвета. Ела, ела на кулата. В Амогуса. О, това е перото ли? Това е перото. Май. Амогус човечетата имаха ли ръце, докато ходаха, не помня. Пата, това перото ли е? Не знам кое е, но... Това е! А, къде да... Помощ! Къде си? Идвам. Амогуса идва. Аз паднах във водата. Риб съм. Гей да не те отвори. Не, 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 не успях да изплъвам до бурецата. Ей, ми еф. Мога да ми отвориш скина да го видиш. А, ясмени, ясменицата. Добре, той, виждаш как го сменям? Не. А, трябва да го приема, значи, добре. Сега ще съм кафяв. А, между другото, това е супер готино, защото мога да се криеш в някакви тъмни места да си смениш цвета. Е, тук едва се виждаш. Ето тук влизам вътре, няма проблеми. А, а той аре, е точно до теб, май. Майко мила, бах ти. Ама аз това мислех, че не е скин. Нищо да я взех някакъв. Умрял, женски, ще го продам. Аз ще ми покажеш следващия на твоя. Аз ще го продам. Дай да си сложа синичкото, че е топно готино. Пате, пусна ме в педото, но аз не съм. О, се защо? Чието, как, очите след като кихна. Защо? Отивам да плача. Така, сега съм червения Амогус, да. Както си трябва. Умя на камерата, я тръгна. Ало. Тръгна тос. Ето го. Вихара. Да, аз отивам ето тук. Въобще не съм подозрителен, въобще не съм червен на Амогус. Ох, току-що как щях да се самоубия, брат. Да почене се. Аха, ще видиш ти. Еми ще видя. А, виждам черна гадинка. Между другото, аз тук много лесно мога да му избягам и да го бейтна да падне във водата. Здравей! Да, здравей. Оп. Ах, ами... ти червено яйце. Червена могус. Мале, краката ти играят, се носи ритаки, човек. Цики, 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 майко мила. Цики, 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 цики. Ай, това как нямаше да го видя. Аз за това си мълча. А, педо ли? Не.
Това не беше педо ли? Изхузих се. Идва за мен. А. Дай. Почвам да бегам. С всички сили. Че това е много бъгнато. Не, ви намериме. Умри. Къде те гони, бе? Ива ми се, надявам да не ме види. Как се качи тоз горе? Ей! Не ме видя! Дължай го! Хари Потър! Идвам да те гледам. Чувам, че някъде насам гони. Удавих се. А... Това ще го кътна, защото не заслужават хората да видят какво направи. Аутплейнах го и се самоубих, защото си мислех, че мога да се кача на дъската, ако падна във водата. Исках просто да погледна дали е зад мене. И се оказа, че не мога да се кача. Или ако може, е бъгнато на куче и не ми даде. Чакай, че той е някъде тук. Да. Ето го. В централната кула. Аз ги виждам през стените и двете. И двете влизат в кулата. Но той е само едно, бе! Другото е горе! Ай го падна. Ти си гледал човек, не педо. Фейки, ако няма, ако няма саунда на... Аз не чувам звук. Аз как? Той е обаче се е качил горе, не мога да разбера. Той се е скрил съндък горе, един човек. И другото педо не знам дали ще се сети да го провери. Ето го. Ето го. Ей този, който е в момента на тераската. Дръп! Мадре мия! Ако паднеш във водата си е... Споко, ама то перото тръгна натам. Гледай го бе, къде падна? Всички искат парче от дропчето. А, той се самоуби! Защо? Не иска дропа. Искаше падна във водата дропа и си каза не, искам го. Ей, това е. Пича се жертва, за да си вземе дропчето. Не, пак не съм аз педо. Но ме пусна при педото. И сме малки. Как съм малък бе, брат? А, дойдох точно при тебе. Бегам напред. Перото зад нас ли? Те са две. Да, зад нас е. Фак. Ох, не мога това да зелено. Тука. Аз отивам също на зеленото, защото на другата страна не мога да се хори. О, българине, да ни педо. Гонят. Знаеш какво? Аз ще се опитам ей от тука да го доджна. Човек, те по мината умряха. Тука беше спална на едното педо. То бяга. Боже господи, аз съм изгубен. Он бягаш, означава ли, че е там? Оле, това е кръгло! Да, означава, че е там! Айде... Срещнах се, майката! Йо, я си ядосай! Брат, тази карта е много ням... Аха, вау, ти па знаеш и къде да отидеш, где и къде играе? Тихо! Видях го! Видяхте, че го видях. Идва! Не, не идва. Оп, аз абюзвам търт пърса на Споко. Така... Чисто... Едното изчезна някъде, какво стана? Тук ако падне дроп си, нямам идея как ще го намеря. Добре, да минем насам. Тук е също друга ма педо, друго педо! Мали! Това е чистото ли е фалшивото, аз не знам. Монстъра, ти ме спъна с... Трупъти! И по двата тунела имаше перо накрая, така че кое е значение? Пате, спънах се сам. Добре, че не... Не е за тебе. Лошо, задънен на улица. Зави за тебе, ефти. Това не е педо. Педо е! Ееее, човек! И двамата скочихме едновременно един в друг! Мърт! Той я помбира. Стига си кихал, бе. Не мога, бе, човек. Има нещо и не знам какво е това нещо. И тъй то успяхме да оцелеем. Имаше едно брутално оцеляване на само един единствен рунд, но то се оказа в частта, в която не съм снимал. За жалост. Та-да, ако епизода ви е харесал, искате още на играта, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!